И така, здравейте, дами и господа, с петата част на Майнкрафт. Ето аз тук направих. Тук аз направих пода. Ето тук сложих леглото, тук сложих две вазички. Ето, направих. Ето тук стълби. Ето стълби направих. Да си губим времето, като почна клипа. И сега ще продължавам и къщата. Първо да легнем. Оп. Чакайте. Да затворим вратата, някой да ни изяде. Така. Малко шиги. Така, продължаваме с къщата. Качвай се. Добре. Сега, ако от тук падна, да знаете, че умирам. Бронята ми не е толкова силна. Не е толкова. Обърках се. Но няма нищо. Ще си намерим диаманти. Ще си направим една диамантина. Един момент да сложим тази врата отвънка. Добре. Качвай се. Как ще го направим сега? Ага, имам идея. Не! За малко. Не. Тук. Така. Скачай. Браво. Готово. Майсторско. Тераска. Но това, дето сега говори, той ми беше приятела. Може с него да играем онлайн. Не знам. Или с другия ми, или с това ще играем. Но може да играем и тримата. Не се знае. Така, продължаваме с къщата. Тази врата не може. И няма нищо. Да стои така. Добре. Продължаваме с къщата. Така. Моля, харесайте клиповете ми. Направете лайк, коментирайте се. Не знам дали това дърво ще ме стигне. Имам още един стак. И 58. Мисля, че ще ми стигне. Не знам. Сега трябва да почнем покрива. Добре. Почваме с покрива. Така.
съм свършил. Така. И свършил. Къде е вратата? Не от тази страна. Така. Сега трябва да слеем долу от стълбите. Успях, мина косъм беше. Така. Да го видим отдалеч, как стане. Така, тук да го видим. Та-да! Не се вижда. Добре, нека да се качим на високо. Ще го направя на крайите да видите. Да ви бях харесал. Вау, супер е, братле! Добра къща за живеене. Да. Така. Торчовете ми къде са? Ето това не са. Така, да сложим. Торчове! Торчове! Тука! Тука! Тука не. Тука. Добре. Готово. Ще си направя малко честове. Стана ми точно 3 здорово. Къщичката малка стана, но няма нищо. Така, слагаме честовете. Още 2. Не тук. Но, не. Готово. Така. Да си имаме честове за бокуци. Сега ще заправим. Да. Да отиваме за диаманти. Гледай. Печките да оставим. Айрана да се изпече. Не ми се слага дърво, но добре, ще отиваме за това. Това трябва да го поправим тук. Да. Така. Дупка. Сим дупка. Пещера. Що няма? Ние ще си направим. Лопата имаме ли? Не. Не, тук. Слез долу. Кирката ми. Опа. Добре, дами и господа, след малко ще приключим с този епизод. Така, търсим някаква пещера. Добре, дами и господа, с този епизод приключим за днес. Харесайте клипа, коментирайте се, лайк, да не забравяйте. Subscribe и чао!